трили за А ти си нашото... загрял Аз съм прес клуба. загрял с Добре. прес клуба по Аз се номерата оплаших, на че обяви темите. До следващата седмица. Викам, постана предаването да свърши. Майтап, нали, стана известно напрежение между Турция и Сирия тази седмица. От едната страна минохвъргачки, от другата страна май стреляха с оръдия. Имаше спешни заседания по най-различни международни органи, но всъщност не стана много ясно според мен на така наречената широка публика, кой по кого стреля, защо, какво се случва там. Ни давал Гафари, който обявили сме те като човек от сирийски происход, за да разберат зрителите, нали, защо сме те потанили. И Воинджев, който е работил дълго време в арабските страни, познава доста добре средата. Та, кажете какво става. Интересно ли е, има ли перспектива това, което става, на къде ще се развива? Хвърлят мини. Ти си първият български журналист, който чувам да използва българската дума минохвъргачки вместо руската миномет. Защото тази лексика, руската в българската военна лексика все още доминира. Но това е така. Да, ако рамките, се замислиш, си спомня много такива. В рамките да, на този вид закачки. Така че си хвърлят се едни мини. Обаче доколко тези мини реално отразяват и доколко минираната обстановка в най-напред между Турция и Сирия, да кажем, тъй като това въобще не е от вчера, това напрежение. Там отношенията им претърпяха невероятен обрат. Те бяха изключително близки съюзници. Но това не е кой знае колко странно. Така беше и България с Сирия, ако си спомняте. Имаше едни разменени посещения. Всъщност Башар Асад последното си голямо европейско турне, което направи, преди да започна събитията в Сирия, беше в България. Тук беше посрещан с червен килим, беше голям приятел на България. Обещаваха му се едни невероятни неща, особено от президента Първанов по това време. Така че тези обрати в отношения между съседи и международни не са чак кой знае каква е голяма новина за онези, които четат, така да се каже, правилно евангелието на медиите. Но според мен, и с това ще приключа, за да направим разговора по-разнообразен, според мен няма да има война между Турция и Сирия. Аз поне така много категорично се ангажирам с една прогноза, която не се базира на моя специална някаква информация. Не са се обадили специално да ти кажа. Просто исторически опит учи, както и обстоятелствата, които са натрупани около този конфликт, показва, че двете страни няма какво да спечелят от подобен военен конфликт. Освен, може би, някаква консолидация на подопирателната, примерно в един Иран, но това е много специална тема и според мен ще бъде важно да я обговорим как би се отразило на Иран един конфликт, тъй като там режимът изпитва определени затруднения и една военна ситуация вероятно би му помогнал да се консолидира. Направи впечатление израза на Бойко Борисов нощи, Турция дрънка оръжие спрямо Сирия. Да, че аз съм много съгласен с това, като каза, че до война с Турция надали ще се стигне. Такива действия от турската армия сме виждали и преди, когато трябваше кюрдският бунтовник тогава да го предадат сирийците, пък те не го предаваха, пък турците струпаха третата си армия на границата и бяха готови за километър, война. В случай обаче откъде се започва тази история и защо трябваше сирийската армия да хвърля мини или минометли да прави каквото ще даде това? Защо и трябваше това с Турция? И като тръгна да го анализирам, режима в Сирия е на последните си стъпки от тоталното си падане, от грозното си падане. Какво може да ги задържи? Какво може да направи така, че в един момент тези, които са даже най-големите им противници, да се стъписат, да спрат за малко? Това е да покажат, че може да взривиме целия район. Значи може към Турция, но представете си, че ако не ги хвърлят тия мини към тази граница, а към южната граница, към Израел, какво би могло да се случи? Хизбола са готови, някакви оръжия на Хизбола се хващат в момента. Тоест, по всякакъв начин се опитват да количество да натрупат пред света, че всеки момент е възможно ние да направим война. Трето. И с това да отложат поне падането си с някакъв период от време. Също води се една гореща пропагандна война. Освен онази, която в Сирия, вътре в самата Сирия и която е изключително жестока. Защото граждански войни има и друга да е посветили конфликти. Имало е. Но рядко с такава ожесточеност... Диващина. Да, и диващина. Мен не ми се обръща езика да разкажа на зрителите, които не са, как да кажа, задълбочени по отношение на следенето на нещата. Да кажем, в един интернет има такива невероятни отвратителни неща за рязане на глави с резачки електрически навързани хора и така нататък. Отвратителна история.
Така че нещата са много нажежени, както всъщност най-мръсните войни в света са гражданските. Защото те се водят между хора, които се познават отлично помежду си. Между които, брати. Да, и които знаят от коя дупка да те измъкнат, ако ти си се скрил, така да се каже. Защото по-проблематична намеса отвън, да. Нали, защото трябва... А има ли Турция роля в тази гражданска война? Аз не мисля, че Турция има роля като подстрекател, както може би някои твърдят, защото тук за теорията на конспирацията са, че една велика сила има голям интерес, тъй като Турция е свързана с тази велика сила и така нататък. Аз питам... хората забравиха ли откъде тръгнаха събитията в Сирия, понеже се твърди, че те отвънка се дирижират. Нали? Не, предизвикани са отвън дори. Просто сирийския режим по обичайния си начин репресира едни деца в едно сирийско градче. Децата, гледайки по телевизията лозунги на арабската пролет в Тунис, Египет или там където е да било, взеха, че ги репродуцираха, написаха по стените на града деца, ученици, в резултат на което режима арестува Сюрия деца, родителите скочиха да ги защитават и оттам се започна. Това е едно натрупано вътрешно напрежение в страната от десетилетия, защото режимът е репресивен в тази държава. Една много голяма част от населението е срещу него. Но защо се получава гражданска война, а не падна автоматично режима, както на други места? Защото в същото време, същото този режим, много добре се е окупал вътре. Това малко ми напомня, още тази басийската линия, тя имаше и в Ирак. Създаването на една класа, която е изцяло зависима от елита в страната, беше характерно както за Садам Хюсейн и неговия тип басизъм, арабски социализъм, така наречен. Същото се практикуваше, между другото, по подобие на комунистическите държави в някаква степен. Една иерархична система, в която се раздават блага на хора, близки до властта, където само най-верните се назначават на ключови позиции. И това върви надолу. Специалните служби в Сирия имена една побърканост на тема специални служби от десетилетия насам. Там едва ли не всеки род войски си има собствени специални служби, които се конкурират помежду си да донасят на най-големия началник и включително един срещу друг, включително с въоръжени сблъсъци между тях. Според мен ни дал научава разни работи. Нищо подобно. Не дал ги знаят тези неща. Аз знаете ли, живял, знаете ли откъде го знам? Това в ливанския печат, например, се пише. Кажи на човешко ниво какво остава в момента в Сирия. На човешко ниво мога да кажа по този начин. Вчера се опитах да говоря с брат ми по скайп. Два часа можахме да се свърши. Изключваше. Брат ми живее в един квартал в Дамаск, който се смята за така почти спокоен, тъй като до него се намира Центърът за ядрени изследвания. Което му е интересно да си какъв център за какви ядрени изследвания, но го има такъв близо до нас. И въпреки това, те не могат да излязат навън. Запасили са се примерно с храна, с вода, с това за около месец и нещо напред. И много рядко, когато спрат някакви престелки, излизат. Това е в един от спокойните части на град Дамаск. Преди няколко седмици горе с първата ми братовчетка и докато говорим с нея два часа, защото имаше там при нея в интернет, съпругът ти три пъти се опита да ходи да купи цигари. Три пъти не успя да излезе да купи цигари. Не успя, той се опитва да излиза. Не може да излезе от къщата да? Навънка на улицата. В един момент почне някой да стреля, нещо се случва. Проблемът е там, че в един момент ти не знаеш кой с кого се бие в момента. Кой кого стреля. Много сега се употребява тази свободна армия, която има, но за съжаление тази свободна армия почнаха всеки, който има някакво оръжие. Дали е нож, дали е базука, дали е минохвъргачка. Всеки започва да се нарича свободна армия. А в една голяма част в Сирия това са едни вече банди, които може да са били свободната армия, може да са, но вече цепиха райони. Те ги имат вече митнически пунктове, те си имат КПП-та, те си имат тяхна власт, техни съдилища. Това изцяло напомня на ливанската ситуация, трябва да ви кажа. Аз не че дървам черката натам към нещо, което познавам лично, но действително точно така беше в Бейрут години наред. Аз съм живял там 4 години и беше точно така. Нали? Когато непрекъсто се стреляше, имаше атентати. Тръгнеш за някъде, не знаеш дали ще се върнеш. Тази несигурна обстановка, както и не се знае кой срещу кого стреля. Това е характерно за гражданските войни. Особено когато имаш едно общество, което е разделено по много признаци. Конфесионално, на бедни и богати, както щеш. Етническо, на религиозно. Всички да разделени ги има. А най-страшният етап е, когато войната вече започна да се води поради лични причини. Примерно, изнасилили са сестра ти, обиди са баща ти и това вече е твоята мотивация ти да участваш. А ти споделиш, извинявай, неговата прогноза, че скоро ще падне режим. Аз четох и на професор Чуков прогноза, така до 6 месеца
пада. Ето, аз не мога да се ангажирам с срокове, но е ясно, че този режим е обречен. Сега тук има и, разбира се, ефекта на доминото. Кой го крепи този режим? Не е само... И това е интересно, защото нали, как падна Кадафи в Либия с логистична подкрепа на НАТО, с самолети, с темата за създаването на подкрепа вътрешна, море и така нататък. Което е, така стара грижа на клана на Асад, който управлява вече второ поколение там. Защото те наистина имат вътрешна подкрепа. И то не е случайно. Те много добре знаят, че ако нещата се обърнат и режима падне, много жестоко ще пострадат, вероятно. Това казвам го със съжаление, защото никой не може да предвиди какви ексцесии биха се случили на също по конфесионален признак. Алауитите, които са едно малцинство, но все пак доста голямо малцинство в рамките на Сирия, в момента се борят за оцеляването си, така да се каже. Те смятат, че ако... тъй като това е... Това е едно малцинство в шиизма, в шиитския ислям, че ако те паднат от власт, тъй като те управляват от десетилетия, ще им бъде жестоко отмъстено от сунитското мнозинство, да речем. И има за какво да се бият. Те се бият за живота си, така да се каже. След вече като са окървавени, това е принципа, съжалявам, че трябва да го кажа, защото е много обобщаващо и сигурно не е верно за всеки и за всички, но това е принципа на мафията, на престъпния свят, да окървавиш онези, които са се присъединили към теб, за да нямат път назад. Не мога да кажа вече, че те не са част от твоята игра, защото изведнъж са прозряли, че нещо е неправилно и сега ще напуснат този кръг. Не, притискат. Значи, да, властта се опита няколко пъти да създаде тази религиозна война. Да я създаде между алавити и сунити. За сега, слава Богу, все още има тук таме някъде се плато. Не е толкова страшното, е друго. Тези, които са на вас в момента, които са алавити, които много давно се откъснаха от самите алавити. Те са 3-4 фамилии, които водещите Аласад, които те управляваха, те взимаха, те притежаваха, докато голямата част от алавитите са едни от най-бедните хора в Сирия. Сега, къде има проблема на Аласад? На Аласад проблема е, че те нямат изход вече. Нямат заден ход. И да искат, и да не искат опозицията, щатите, Русия, ако ще, всичките го притиснаха него в ъгъла. Президента и цялата му клика. Те знаят много добре, че каквото да направят, те ще бъдат умъртвени заедно с съпругите, децата им, кучетата им, котките им даже. И това, което го видяхме ние с Кадафи, ще бъде нещо като детски театър пред това, което се случи с тях, заради многото убити вече. Те станаха вече над 30 няколко хиляди по официални данни. А те убитите са още в Хама през 82-а година Асад баща, когато с артилерия потуши едно, не знам дали е бункер, с артилерия просто си реши един вътрешен проблем. Тоест ти прогнозираш някакво грозно... Много грозно ще бъде. Сега аз какво ще прогнозирам? Ал Асад в момента знаят много добре, че когато му предложиха и в Русия и това от Теглиса или там Катар, ала при нас. Има един пример с един от бившите президенти на Сирия, преди баща му, на този Башар Асад, който по същия начин имаше един конфликт с едни друзи, след което те му обявиха, че ние сега не можем да докопаме, но да знаеш, че кръвното отмъщение го има. 14 години след това го намериха в Бразилия, ако се лъжи, го застреляха като куче. 14 години след като падна от власт. Сега, много му е ясно на Асад, че и с всичките богатства, като ги има в момента, където и да отиде, той вече няма да е фактор. Той ще почне само да бъде център на едно изнудване, да му изсмъкнат парите, до момента, в който няма да може да се пази. Вече ще го гръмне, ще го убият. Проблема не е само той. Цялата му фамилия. Сега чух в Русия, например, когато предложиха Путин или там Лавров предложи, че някакъв вариант, ако да се оттегли, имаше един сирец, който каза, нека да дойде, аз съм си купил пистолет. В Русия седи чака. Така че като той няма изход, знае, че от тук нататък ни той, ни съпругата му, ни децата му ще оживеят, той ще играе до край. А игрането до край там е възможно да раздели Сирия. Значи това също се говори, отдавна знаем, например, че едни камиони, които излизаха от столица Дамас и се пренасяха в планите там около Латакия, като за центъра на алавитите, и там имат едни невероятни пещери, че се изнася резерва на Сирия, златото на Сирия, изнасят се оръжие на там. Тоест много е възможно в един момент и Русия даже да се съгласи на този вариант, при който Сирия да се разцепи и тази част, която е Алавитската планина, да остане под командването на Асад и там се намира град Тус, където е и военната база на руснаците. Тоест, руснаците за това толкова много държат на Асад, заради тая база. Заради тая база. Стигаме фактически до ключа от мазето. Да. За кой крепи? Да. Защо, и по-точно, защо крепят отвън Иран и Русия крепят този режим?
Примерно за Иран е въпрос също така на оцеляване. Там, ако си спомним, имаше иранска зима преди арабската пролет 2009 година, януарски, ако не греша събитие. Тоест, градското младо население в Иран излезе на улицата, особено в Техиран. И си потърси правата, демократичните права, горе-долу по същия начин, както се случи по-нататък в така наречената арабска пролет, но беше силово потушен. Не само от така официалната полиция, но и от така наречените басиджи. Това са тъй наречените народни милиции, които имат корени в градската беднота. Въобще не само в градската, в иранските бедни среди. И те са много верни последователи на аятоласите на ислямистския режим и така нататък. Тоест там има също едно противопоставяне. Но енергията, която съществува в Иран за промяна, е натиска е огромен. Това е може би една от най-младите нации в света, където около 35% много повече. До 70% в големите градове от населението е под 35 годишно. Представете ли за какво става дума? Това са модерни относително, нали, спрямо всякакви стандарти, млади хора, които борават със средства за комуникация, комуникират се, те са наясно с това какво се случва в света и искат друг живот. Сега тази енергия напира там и мнозина сега с интерес наблюдават какво се случва и дали всъщност там няма да се окаже ключ от бараката, за който ти говори, защото ако се разклати иранския режим, това автоматично по някакъв начин би довело до развръзка. Без иранска подкрепа, без иранския гръб, сирийския режим не би оцелял до сега в цялата тази война. Тук ще трябва да ви прекъсваме. Страшно беше интересно. Мисля, че